Здравейте, хора! Както може днеска да видите, ще играем Legends of Heroes днеска. Ще играем Legends of Heroes. Както може да видите, малко съм поиграл вече. Какво се случва пак тук? Подаръчи. Изгубих. Оно. Повече хелф. Повече демидж. Ами в тази игра се игра... Какво е това? Значи... Hey. Ай, не знаех какво е това. Както може да видите, в тази игра вашия аватар бива слаган тук и се бие с малки чудовища. Понякога с босове. Това пак какво ми прави тук? Пак изгубих. Трат ми пари. Много релорд. Така, повече демидж. Добре, да се пробваме отново. Давай. Давай. Повече демидж правим. Е, сега трябва хелфто да апгрейднем. Или не? Или ще справим? Ще справим ли? Скоро ще справим ли? Ще справим ли според вас? Ма ще справим. Ще справим ли... О, беше толкова много близко! Беше толкова много близко! Защо? Какво е това, а? Шоп. Ох, колко много купих. Equipment. Кое е по-добро? Upgrade. Аз не знам кое е най-хубавото. Ти ли? Ето е най-хубавото. Ми, апгрейдвам ги. За да видя кое е най-хубавото. Ми то е най-хубавото. Ето това е най-хубавото. Какво? Equipment. Equipol. Четиридесет и девет процента повече, добре. Дефит. Добре. Дай малко повече. Хиляда кръв, повече демидж. Повече HP recovery. Много хубава игра. Много хубава още. Аз ще играя тази игра. Ай, путва. Ай. Путва. Ох. О, скилс. Колко диаманта имам? Какво е? 15.9А. Skill unlocked level. Skill system. Not in my skills. Upgrade all. Какво е най-добро? Trigger probability. Restore VSP. Че много хубаво. Critical damage ще да вдигнем. Да се върнем ли на бос? О! Туш от бос. Мале.
Може да купуваш неща. Black Market. Има Black Market тук. Типа какво си? А, бос, бо. Ще успеем ли? А, ще успеем. Ама, това какво е? Добре. Да купя ли още или не, защото... А? А нов ню фичър. Колко квеста съм направил? А. Дай да купим 32. Тука ли са? Къде са? Тука ли са? О. О! О, тим. Тим, има тим. Апгрейд. Чакай, апгрейд това просто. Аха. И кой е най-хубава? Три хиляди, това е хиляда, това е 3000, това е 2000, това е най-добра. Що няма бутон Equip Best? Защо? Защо няма бутон Equip Best? Можете ли какво правим? Ох, Gift System. Добре, явно тази игра има много за отключване. 9000 монети. Мале, много интересни игри намерих. Ай, хора, почти... утре ми е рождения ден. Така че няма да стигнем 150 абоната. Да стигнем 150 абоната. Аз вярвам, че ще се справим. Много благодаря за вашия сапорт също. И... много благодаря за вашия сапорт в гледането на клипчетата ми. И да, много ви благодаря. Много ми помогнахте. Много... ай, само да ви кажа, състезаваме с Гошко до 150 абоната. Така че ако ми помогне, ако стигнем 150 абоната преди него, много ще съм щастлив. И да, благодаря. Благодаря за всичко, което сте направили за мен. За всичките ми клипчета, които сте гледали. Много ви благодаря. Вие сте най-добрите. Мисля, че това клипче ще го направим на... на две пари. На two parts. Искате ли? Или да го направим като series? Ще го направим като series, според мен. Ще е най-добре. Еми, добре, хора. Довиждане. Беше ми много приятно с вас. Адио.